Васил Левски не е бил човек на празни обещания. Неговата философия не се е крила в красиви слова, а в конкретни действия, в неуморна работа за изграждане на силна и ефективна революционна организация. Мотото му «Дела трябват, а не думи» е не просто декларация, а житейски принцип, който е ръководил всичките му действия. Левски е бил реалист. Той осъзнава, че красивите думи не могат да освободят България от османско иго. Необходими са били конкретни действия, добре планирани и координирани, за да постигне успех. Затова той е посветил живота си на изграждането на Българския революционен централен комитет, като е създал ефективна мрежа от тайни комитети в цялата страна. Неговата дейност е била изпълнена с риск. Всяка среща, всяко пътуване, всяко писмо е крило опасност от арест и смърт. Но Левски е бил непоколебим. Той е бил готов да жертва всичко – време, усилия, дори самия си живот, за каузата на свободата. За него думите са били само средство за постигане на целта, а не цел сами по себе си. Левски е бил не само организатор, но и стратег. Той е виждал революцията не само като военен акт, но и като дълбока и социална политическа трансформация. Той е мечтал за свободна и независима България, за общество, основано на справедливост и равенство. И за да постигне това са били необходими не думи, а дела. Неговата саможертва е била най-яркото доказателство за неговата философия. Той е предпочел смъртта пред компромиса, пред предателството на идеалите си. Неговата смърт е била трагична, но е символ на непоколебимата му воля, на неговата отдаденост на каузата. Дела трябват, а не думи. Това е посланието на Васил Левски, което е актуално и днес. Времената се променят, но нуждата от конкретни действия, от решителност и саможертва за общото благо остават непроменена. Нека неговия пример ни вдъхновява да се борим за справедливост, за свобода и за по-добро бъдеще. Не с празни думи, а с конкретни дела.